Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с втория епизод на Историк отговаря на коментари. Една поредица, в която ви срещаме с водещи български учени и разнищваме важни теми от родното минало. Наш гост днес е доцент Тодор Чубанов. Той е доктор по археология и дългогодишен университетски преподавател, а също така е част от Института за балканистика в Център по тракология при Българската академия на науките. Автори на десетки изследвания в областта на историята, археологията, палеогенетиката и опазването на културното наследство. Две от книгите му са слогото на Сдружение българска история, а последната от тях излезе буквално преди няколко седмици. Това е книгата Етюди за древните българи, 10 статии и студии, които изследват рано средновековната и средновековната българска история. Препоръчвам ви да видите книгата в нашия онлайн магазин, който някъде тук ще се изпише. И, разбира се, да се насладите на видеото в следващите минути, което пък ще е посветено на происхода на българите. Отново тема, за която Луцен Чубанов е писал, включително в първата му книга. Останете с нас в следващия час, защото това, което ще чуете, е любопитно и до голяма степен обобщава всички въпроси, които някога сте ни задавали. А сега ви пожелавам приятно гледане! За щастие, още в средновековието, някои византийски автори описват в една или друга степен вярванията на древните българи. Една част от тези сведения идват в контекста на различни политически събития, например, преговори на Умортак с византийския император, а други сведения имат отношение към една от най-дискутираните теми в византийските извори, а именно как българите стават християни. Християнизацията на България при княз Борис Кръстителя, една много почитана фигура в българската православна традиция, е събитие, което е отразено във всички европейски извори от онази епоха и което се коментира векове след това. Именно във връзка с това събитие някои византийски автори, къде по-обрано, къде по-пространно, съобщават за предхристиянските практики и вярвания на древните българи част от тези сведения могат да бъдат почерпени, например, в описанията на антихристиянските действия, които са предприяти от Умуртак, Маламир, Персиян и първите български привърженици на християнството, какъвто е Нравота Войн, една знакова фигура в българската история, пострадала именно заради своето почитание на християнската традиция, заради вярата си в Исус. Най-подробен и полезен за науката е Теофилак Тохвиски, който е начало на Окриската архиепископия, много добре запознат с българската история. Най-вероятно той е константинополски грък, който в последствие се потапя в българските традиции, в ролята си на водач на българската църква, която по времето на император Василий българо е понижена от патриаршия обратно в архиепископия. Той съобщава, че българите почитали Слънцето, звездите, луната, небесните тела, а някои, както казва Теофивард, принасяха дарове и на кучета. Тези сведения ни насочват съвсем конкретно към една група древни култови практики, свързани с почитането на небесните тела. Има редица археологически доказателства за това, че действително Слънцето се намира в центъра на древнобългарския пантеон. Запазени са десетки слънчеви изображения, както ги наричат колегите. Запазени са множество медалиони, метални най-вече, които са носени в ежедневието от българите в онази епоха. Това са ярки доказателства, че Теофилак действително е съобщил това, което е било коректно, без да си разкрасява, без да добавя. И всъщност небесните светила са били считани за божествени сили в предхристиянския период. Култа към кучето е много добре за свидетелства. Намерени са десетки вече кучешки погребения, не погребения на човек с куче, а отделни самостоятелни погребения на кучета. Като някои извори също съобщават за ролята на кучето, например, при изключване на договори между България и Византия, като свидетел, като един вид гарант за изпълнението на договора. Това са езически вярвания, които имат много дълга история и действително, за нас е сигурно, че те са играли важна роля и в па българския езически култов комплекс. Какво точно а, са вярвали като конкретни формули, какви са били молитвите, въобще как се е водил религиозния живот? Ние можем само да предполагаме, защото след приемането на християнството са положени големи усилия за заличаване на тези по-стари култови практики. Дори и в житията, когато се говори за. Вярванията на предхристиянския период, това е много оскъдно поднесено, много обрано. И въпреки това, ние можем да кажем, че е съществувала на база на археологическите данни. Ние виждаме една доста добре развита система от храмове, наречени капища в българската историческа традиция. Още в 11 век тази дума е използвана многократно за обозначаване на храмовете на древните българи, на езическите ни храмове като професор Рашев, светла му памет, даде едно много добро обяснение защо е използвана думата капище. Първоначалната теория, която дълго време имаше подкрепа в науката, беше, че идва от кап или образ, но Рашев убедително доказа, че става дума за дума, производна от капля, т.е. от капя, от капането на различни, капенето на различни течности, изливането на различни течности върху ултарно пространство, върху специален ултар който в една голяма част от случаите обозначаваме в съвременната наука като шараптаж. Такива жертвени камъни са намерени страшно много. Насякъде, където имало предхристиянско българско присъствие, включително извън днешна България, са намерени такива камъни шарапташи. Те обикновено имат две двойки квадрати или правоъгълници, изрязани в дълбочина на камъка, свързани помежду си с отвеждащи в чучур или даже в каменно корица, издълбано в самия камък. И това всъщност е мястото, където древнобългарските жреци, езическите ни жреци, наречени колобри в редица извори, тези хора са извършвали различни ритуали, благодарение на едно откритие в последните години в така наречения луна на Кама край Велики Преслав, беше открит инсито такъв камък за възлияния, с система, с тръби за отвеждане на течностите, което ни кара да мислим, че противно на това, което дълго се смяташе, тези течности не са кръв, не са свързани с подобни жър... кръвеви жертвоприношения. Става дума за вода, за мляко и за други е... жертвени дарове от кръга на свещеното. Водата със сигурност е играла много голяма роля. Дори в един от надписите на Муртак се говори за реката като свещенна сила, която води напред във времето. Така че, макар и оскъдни в изборите, благодарение на археологическите данни, ние можем да направим една доста подробна картина за това какви са били вярванията в Слънцето, в природните сили, в неназовани, за съжаление, по име божества, но има някои косвени данни, че е възможно някои от тези божества да имат аналози в пантеона на други религиозни системи. Например, няма до, до днес друго обяснение за имената като Курмисош, като Курмеси, освен една възможна връзка с Хурмуст. Това е едно от главните, главното божество в сасанитския ирански пантеон. Разбира се, това са спекулации, тъй като ние нямаме конкретен български паметник, който да назовава по име Върховното божество в прабългарския пантеон. Но самия факт, че не един владетел носи подобно име, с доста ясна етимология, навежда на идеята, че е възможно да става дума за връзка за аналогия с иранския пантеон. Докато обаче да намерим надпис, който конкретно да съобщава името на Върховното Божество, ние ще бъдем в кръга на хипотезите. Намерена е една колона в Мадара, става дума за колона, парче от колона от капище. В Мадара има няколко различни капища, които очевидно са изпълнявали ролята на места за ритуали, за различните аспекти на сложния езически култ, който е съществувал преди приемането на християнството. На този надпис върху колона се вижда думата Тангра и дълго време благодарение на този надпис се допускаше, че става дума за почитание на върховното тюрско божество Тенгри Хан. Българите са около 70 години под властта на западно-тюрския хаганат. Това е доста добре отразено в изворите и е възможно в този период, те да са попаднали под влиянието на тюрския пантеон. Но Тенгри Хан е добре изучен като религиозни практики. За тенгризма е, са написани големи проучвания. Той съществува и днес се практикува от различни племена в Сибир. И ние можем да кажем, че неговите особености, неговите практики, различните имена, свързани с другите божества в пантеона на тенгризма, те не се откриват от древните българи. Тоест, очевидно и да има някакво влияние, то не е било достатъчно силно, за да даде траен резултат. И е възможно обяснението, което се дава по отношение на дагестанските хуни. Там един епископ в 6 век съобщава, че се кланяли на едно божество, което се е наричало Хем Тенгри Хан, Хем Аспандият. Очевидно става дума за божество конник, Аспандият това означава буквално. Такова божество конник е възможно да е почитано и при древните българи. Но докато не намерим конкретен паметник, ние не можем да кажем със сигурност. Допуска се, колеги като Светелин Степанов смятат, че думата Тенгри може да е използвана и в смисъла на понятието Бог. Като това не е непременно името на Бога, когато кажем днес на съвременния ни език Бог, ние добре знаем, че става дума за Исус Христос. Както в днешните дни, така и в древността, като са ли Бог, те са знаели кой е този Бог, знаели са как се казва, но името му не е запазено върху съответния каменен надпис. Така че ние сме в кръга на... Спекулациите на допусканията. Те първа предстоят нови и нови опити да се реконструира това българската езическа религия. Благодарение на това, че ние вече имаме регистрирани с временни методи сканиране и други още капища, най-вероятно ще можем в следващите години да съберем допълнителни факти, които да ни насочат в конкретните отговори на това, какви са били религиозните практики на древните българи. За съжаление, преди да настъпи така наречената писмена фаза на един език, ние не можем да кажем със сигурност какво точно е имало преди това. Български език е записан за първи път в 9 век, става дума за говоримия тогава български език, който световната наука без никакво колебание е причислива към голямото семейство на славянските езици, които се говорят в цяла източна Европа и които са широко разпространени поради огромната демографска роля на славяните в формирането на източноевропейските европейските. Общности, било езикови, било политически, било културни. При всички случаи, обаче, в българския славянски язик има особености, които ни карат да мислим, че в по-предишните периоди става дума за контакти между ирански и славянски язици. Това са теории, които са формулирани още в 70-те-80-те години на база на анализи на специалисти, които се наричат палеолингвисти. Палеолингвистиката се опитва да реконструира. По-древни фрази на езика на база на съвременния език и на различни паметници от кръга на стари книги, древни ръкописи, но и археологически свидетелства-надписи. За съжаление, отново повтаряме, че най-старите български записи са от 9 век, а пък в прабългарския период имаме една група надписи, наречени инвентарни надписи, както и някои други, които не са на гръцки язик. Тези паметници са много ограничени и както установиха ученик, като професор Рашев, те не съдържат в себе си много важни елементи от езика. Именно глаголи, съюзи и други. И всичко това ни кара да мислим, че понятията, които се използват в тях, може би не са свързани с глоболимия език и не са нещо различно от служебни термини, каквито, например, много се използват и днес по линия на различни области на живота, които изискват налагането на специфична терминология. Например, военното дело, е довело в български язик множество понятия, които не са български, но широко се използват като генерал и така нататък, които се използват широко в ежедневния език, именно за да се обозначават подобни военни категории. По отношение на календарните понятия в българската наука вече десетилетия се води спор, но това, което можем да кажем със сигурност е, че подобни календарни понятия, подобен 12-годишен циклов календар е много широко разпространен в Евразия, такъв календар се среща в Тюрския хаганат, среща се в Китай, среща се на много други места и става дума за едно явление, което се поражда в първите векове след Христа и става дума за действително една система, широко разпространена от много народи. По никакъв начин не може да твърдим, че календарните понятия, които са открити в тези древнобългарски записи, могат да бъдат считани за 100% сигурно български. Води се дискусия, отново материал е много ограничен и ние не можем да кажем със сигурност дали тези календарни понятия са били присъщи на разговорния български язик. Но това, което можем да кажем със сигурност е, че ако бяха широко разпространени в ежедневието, най-вероятно те ще бяха да бъдат записани в старобългарския в 90 век. Тяхното отсъствие от старобългарския ясно показва, че става дума действително за термини, служебни термини, които са били известни на много тесен кръг, лица, най-вероятно на жречеството, което имало задачата да пренася във времето подобни знания и да ги използва по специфичен начин. Все пак, когато говорим за съвременния и за старобългарски язик, можем да кажем, че има някои думи, които е възможно, лингвистите имат тежката дума по въпроса, да имат древнобългарски, прабългарски характер. Една от тези думи е куче, дума, която е установена още за скитите, за скитите са древно иранско племе, населяващо източна Европа и Средна Азия. Много варианти има скитската култура, но действително кути е една скитска дума, която е основата на днешната българска дума – куче, която е в един много важен, един много основен езиков фонд, като думи, там са думи като мама, бате, тате. Факт е, че в няколко древно български записа, в прабългарски записи от друг характер – Думата БАТ е за свидетелство. става дума за пръста на, на БАТ органа Патриция, който му е произведен в Константинопол. Имаме и БАТ Баян. А, имаме и други податки, които ни карат да мислим, че БАТ или БАТЕ е древнобългарска дума, която има значение на старейшина, на, на по-голям брат, на човек, на фигура, който е по-възрастен. Така че може би с оговорки БАТЕ, ТАТЕ са думи от най-древния български язиков фонд. Но, за съжаление, при отсъствието на паметници, при липса на конкретни данни, ние много трудно може да кажем кои са тези древни думи. За такава дума се смята и чардак, тъй като думата е с много специфично значение. В оригинал тя означава четири арки. И по този начин са описвани древните храмове с четири арки. Но при всички случаи тя добива съвсем друго значение в старобългарски язик. И съвременния български, именно свързва се с архитектурата на типичните български къщи, с едни отворени пространства. Но при всички случаи тя има происход дълбоко назад във времето, много преди 9 век, тъй като тя е известна в различни паметници още от 3, 4, 5 век. Така че прабългарският език си остава загадка. В науката категоричността е винаги условна, доколкото ние боравим с много ограничени обеми данни, с откъсвечни факти, с фрагменти и въпреки това са въведени така наречените точни методи. Това са методи, които са от кръга на други науки и които се използват за доказване на определени събития в миналото. Един от най-популярните методи, това е метода С14, това е изотопен анализ. При разпадането на този изотоп на въглерода С14, всъщност ние можем да натираме находки от ограничен характер назад във времето. Използва се напоследък в последните години много широко и палеогеномна информация, която се извлича посредством секвениране на древни геноми от погребения от комплекси. Благодарение на тези точни методи ние можем да очертаем различни по-древни фази на българската история. Същност, неоспоримите факти са тези, които ни дава човешкия геном и които, например, свързват съвременната българска популация с индоевропейската история, която започва именно тук в Източна Европа. Индоевропейската пародина е в степите на днешното приоралие, но културата ямна, която поражда тази индоевропейска пародина, се ражда тук, на север от Черно море, в Украина, в тесни контакти с Кавказ и с народите от Кавказ, така че ние можем да очертаем най-древната българска история макар и с някои условности, като част от индоевропейската история. Дълго време се спяташе, че прабългарите пристигат от Сибир, т.е. че те не са индоевропейци. През 80-те години, например, във всеки учебник по история можеше да се почете, че прабългарите са от тюркско алтайски происход, благодарение на редица разработки, както археологически, така и напоследък геномни. Ние категорично можем да кажем, че както днешните българи, така и прабългарите не са били от тюрско-алтайски происход от Сибир, а са били индоевропейци. С една много сложна, многофазна история на контакти с различни общности и формиране на база на смесването на различни племена, които си общуват в епохата на великото преселение на народите. С населението на Древните Балкани се осъществява косвена връзка посредством завладяването на днешните български земи. Когато пристигат тук, българите в Северна България заварват много. Малко население, това са предимно славянски групи, но на юг от Стара планина и особено в големите градове като днешния Пловдив, като Одрин, като Солун, околностите им, българите се срещат с компактни маси местно население. По това време това са хора с гръцко или ромейско, както би трябвало коректно да го наречем, римско етносъзнание. В 6 век са последните откъсъчни спомени за тракийски происход. Това са елитарни фамилии, това са аристократи, които все още продължават в своите надгробни паметници на гръцки или латински язик да записват своите прадеди с определението тракиец, но при всички случаи, при заварването на по-късно на тези хора, на тези общности, българите ги определят като елини, като гърци. Това е едно понятие, което е навлязло от латински язик в славянския и оттам в старобългарския. Така че може да кажем, българите пристигат на Балканите и заварват едно романизирано Местно население, което е смесено, тъй като преди да се осъществи българското завладяване на тези територии, ние тук доста време имаме готи, които също се смесват с местно население. Имаме други племена, които оставят своя генетичен отпечатък и културен, особено на Западните Балкани, които са предмет на много сериозни промени, на миграции, на постоянни контакти на различни общности. Благодарение на палеогенетичните изследвания на древния човешки геном, ние можем да категорично да отхвърлим теорията, която беше популярна доскоро, че едва ли не на Великата китайска стена китайците са отблъсквали нашите мили прадеди. Категорично не е такъв случай, тъй като няма открити индивиди до момента, които да носят следи от контакти с китайската популация, за разлика, например, от други народи, които, прибивавайки в тези територии получават известен генетичен отпечатък от древните китайци. Освен това, в прабългарските комплекси археологически не са открити предмети, които да свържат древните българи, прабългарите с Китай, с Монголия, с други територии, които бихме обозначили като зона на контакти с древната китайска цивилизация. За разлика, например, от аварите, за които са доказани двусмислено, че само в рамките на един човешки живот за около 20-30 години се преселват от териториите Северно от Китай и достигат днешна Унгария, Тоест, ние там имаме неупровержими генетични доказателства за една трансконтинентална миграция, осъществена в само един човешки живот, като те донасят със себе си от своята прародина там, далеч на изток в Азия, те донасят със себе си паметници, които ясно показват техния происход, именно от там. Не е такъв случай с българите, които всички свидетелства сочат, произхождат от земите в източна Европа и особено много земите около река Волга, където от най-дълбока древност се извършват интересни контакти, културни промени, формират се различни етнически общности. Древните българи имат начин на живот, който е подобен на този на останалите племена, населяващи степите на Източна Европа, при Кавказието. Противно на това, което дълго време се очертаваше като гледна точка в науката, те не са били чисти номади, защото такъв чист номадизъм е невъзможен дори в онази епоха. Една част от тях са живеели в постоянни селища по склоновете на Кавказските планини, в съседни територии. Друга, подобно на овчарите, които са карали овцете в Беломорието, са пътували с големите стада. Да, една значителна част от древните българи са занимавали с интензивно скотовътство. Това е бил основният поминък но друга част от тях са били и за наечи, и за да изработват необходимите на отделните общности инструменти. Можем да кажем един сложен начин на живот, полуоседнали, може да ги наръкат някои учени колеги, но при всички случаи чист номадизъм, какъвто си представят някой, не е имало. Имало е един начин на живот, свързан с отглеждането на големи стада, основно коне, това са били най-масово отглежданите животни, като част от тези коне са използвани за храна, а друга част за най-любимото занимание на древните българи според всички извори, именно воденето на война. Това се е считало за най-престижно занимание. Именно по тази причина българите влизат в европейската история в пети век като военна сила, като непобедими завоеватели, като страшен противник, от който трепере от целия тогавашен средиземноморски свят. Така че ние можем да очертаем приблизително една картина на живота на древните българи, която ни показва сложно общество с различни групи в него, много наподобяваща, например, живота в хазарския хаганат, където има два-три града и останалата част от населението живее по друг начин. При всички случаи културата на древните българи не се е отличавала съществено от културата на останалите племена, които населяват тези територии. Те са били в постоянни контакти с уседналите народи южно от планината. До такава степен, че има няколко миграции на прабългари южно от Кавказ и заселване, например, в Древна Армения. Това е един много добре регистриран феномен на появата на българите в Армения и смесването им след това, разбира се, с завареното арменско население. В края на 20 век. Само две от теориите, които са лансирани през последните век и половина, успяват да оцелеят, да бъдат все още предмет на разглеждане в българската и световната наука. Едната теория, това е така наречената тюрско-алтайска теория. Тя е стара и популярна теория, която се свързва с учени като Артамонов и други, които предполагат, че прабългарите произхождат от Сибир и осъществяват една трансконтинентална миграция, подобна на тази, която е осъществена от, например, от аварите. Но напоследък, от края на 20 век до днес, в българската археология специално, отчетливо доминира друга теория. Нейният най-виден последовател и човек е разработил множество стати и монографични изследвания, е професор Рашо Рашев. Той стъпва на изследвания на неговия учител, професор Стан Чувакинов, основателя на средновековната археология в България, който успя първи в световната наука да идентифицира прабългарите на терен. Защото каквото и да пише за едни хора в изборите, до тяхното намиране в археологията, като в криминалистиката, ние трябва да имаме конкретни материални доказателства. До намирането на прабългарите от Станчо Ваклинов, ние можехме само да спекулираме всъщност кои са тези хора. От а, откриването на Некропола в Нови Пазар през 40-те години до днес ние имаме може би 3000 прабългарски гроба от днешна Северна България и още много такива находки, стотици, които са от други зони, населявани от пра -българи. например Северна Италия, Панония, при Кавказието. Най-голям е броя, разбира се, на българските некрополи в Хазарския Хаганат, където, според редица авторитети, българите са най-големия етнически елемент в състава на Хаганата. Благодарение на този огромен обем данни, ние можем да вземем едно отговорно решение да подкрепим всъщност другата теория, сарматската теория, а именно, че българите са индоевропейци, които са от кръга на иранските народи, с оговорката, че тези сармати, които живеят първоначално по Волга и по източните брегове на Каспийско море, когато се заселват в, при Кавказието, започват да се променят. Първо те влизат в системни контакти с кавказските народи, включително и с арменците, а в последствие пък с славяните в днешна Украина. Именно благодарение на тези промени се формира това, което наричаме прабългари, което пристига в териториите на Римската империя и всъщност е основата за създаването на Дунавска България. Действително в историческата наука изборознанието е основен дял, който се свързва с намирането, изучаването, обработката, интерпретацията на различни писмени сведения. При всички случаи писмените сведения имат някои особености, които ги правят важни, но същевременно доказуеми източници на информация. Древните хора, точно както и съвременните, много обичат да се измислят. Да слагат нули на числата, да придават легендарен оттенък на едни или други събития, да асоциират със своята религиозна система, особено християнските автори разбираемо търсят вдъхновение в Светото Писание и обясняват едни или други събития с Епизоди от различни текстове от Библията. Например, народите, които нахуват в империята, Римската империя от север, са мощно асоциирани от редица византийски автори. Като Гоки Магок, а това са от Библията, от Стария завет, пророк Езекиил казва, че в царството на вярващите ще нахуят едни племена от север, Гоки Магок. По този начин българите стават Гоки Магок, не само българите, разбира се. Но ето, това е пример как библейското мислене, библейското християнско мислене влияе на изворите от епохата на българското появяване в Европа и създаването на различните български държави. Но си има методи, това се изучава в университета, които позволяват ние да. Проверим изворите, да ги свържеме ни с други, да ги реферираме. Разбира се, археологическата наука е такъв инструмент за проверка на едни или други твърдения от изворите. Напоследък, като особено мощен инструмент за проверка на изворите, се използва а, палеогеномиката, една нова научна дисциплина на изследване на древното човешко ДНК. Но дори когато работим само с извори, ние можем, сравнявайки ги ни с други, да отсеем вярното от измисленото, фантазията от реалността. Ще дадем един пример. В всички извори от 6 век се съдържа а, мита за Сърната. Това е разказа как са разделили българските племена, които двама овци преследвали една Сърна и като я подгонили, те преминали през Мелтицките блата. Това са земите около Азовско море и достигнали от другата страна, където заварили готите. Същност това е един политически разказ за завладяването на териториите западно от Азовско море от българските племена. Но в този разказ двамата братя се разделили и станали съответно, едните станали от Тригури, другите станали от Тигури. Но ето това е един разказ, който се у всички хронисти. Тоест, той е бил широко известен и достоверен от гледна точка на това как римските византийските автори си представят историята на прабългарите. Сведенията се сравняват едно с друго. Сравняват се имената, например, се доказва по най-категоричен начин, че Джакфар Тарихи, посрещната с голям възторг като книга от а, науката, се оказа, за съжаление, един а, късен а, компилативен текст, а, на база, например, на наблюдения върху езика. Доказва се, че книгата използва редица понятия, които не са съществували в рамното средновековие. Няма как в един извор да се срещат понятия, появили се векове по-късно, а такива има, за съжаление, много в а, Джакфар Тарихи. Има и други начини, по които се изобличават фалшификациите. Например, това, че ние днес познаваме даден античен автор, не означава, че средновековните хунисти го познават. И в Джакварта Рих се съдържат такива сведения, които стават известни в науката едва векове по-късно. Ето защо мнозина колеги смятат, водещи авторитети, че макар и да има определени елементи, които могат да бъдат счетени за достоверни, като цяло паметника е късен фалшификат. Най-вероятно става дума за началото на 20 век, когато в Татарстан има един националистически подем и се е, силно се желая да се намерят сведения за древната история на волшките българи, за древната история на прадедите на днешните татарстанци и тогава всъщност образовани хора, има конкретни заподозрени, компилират този паметник, за да дадат една основа, подобна на Паисиевата, за историята на, на този народ. Така че откояването на истината от измислицата в изборите Определението на един паметник като достоверен или не е предмет на сериозни исторически усилия на учени и историци, които с години се занимават с един или друг паметник, за да могат да кажат колко е достоверен. Първо да започнем с Тила. Факт е, че българите сме единствения народ в Европа, който пряко, недвусмислено, още в ранното средновековие, изявява своята връзка с а, Атила. Това става посредством една генеалогия, един списък на българските владетели, наречен в науката именник на българските владетели, който, за съжаление, е запазен само в а, много късни преписи, но е несъмнен факт, че всички византийски извори от 5-6 век свързват българите с хуните и даже по-конкретно с определени хунски водачи, като легендарния Ирнак и други. При всички случаи може да кажем, че именика на българските владетели ни показва, ако не е друго, както смяташе професор Рашев, категоричната претенция на българските водачи за свързано с държавата на Атила и с а, самия Атила. Ние, за съжаление, и до днес не знаем истинското име на Атила. Това е негов германски прякор, който буквално означава на старогермански а, бащицата, татенцето. Нещо много обичайно за онази епоха. Върховният водач да бъде наричан галено бащица. Това е и в славянските езици а, присъщо и разпространено. Но как се е казвал всъщност Атила, никой избор не казва и всички използват прякора Ето защо в световната наука е много популярно мнението, че споменатия Авитохол от именика на българските владетели буквално означава най-вероятно син на Сарната, а вие вече знаете, че Сарната е част от най-древната българска история, от митовете и легендите за българските племена, че този син на Сарната всъщност е Атила. Дали Атила е бил етнически свързан с българските племена, ние никога няма да разберем, докато не намерим неговия гроб и не секвенираме неговото ДНК, но това, което може да кажем категорично, на база на некрополи, разкопани в последните години в района на езерото Балатон, където се е намирал неговия стан и най-вероятно неговия дворец, съобщен от византийските извори, всъщност секвенирането на няколко некропола там ни дава една много категорична картина на присъствие сред многобройните Атилови племена и на древните българи, като една особено важна част тъй като Некопол, асоцииран с пра-българското присъствие, се намира в най-централната зона на Атиловите владения. Така че можем да кажем, политически Атило е свързан тясно с древната българска история, а дали негови роднини, баща, майка и други са били част от прабългарските племена, ние ще знаем само когато намерим неговия гроб. Но никога не бива да се забравя, че в онази епоха аристокрацията, както и днес, е полиетнична, разноетнична, смесена, династични бракове са нещо обичайно, така че Атила най-вероятно е бил резултат на сложни династически взаимоотношения на различни управляващи родове и не е изключено част от неговите роднини по мъжка или по женска линия да са били именно някои от аристократите на древните български племена. Действително, веднага след събитията, описани в Стотото писание, учениците на Исус се разпръскват по света и един особено важен апостол, апостол Павел, придружаван от свои приятели, сред които и забележителният евангелист Лука, предприемат едно пътуване, което има за цел да достигне до сърцето на римския свят, град Рим. И това пътуване преминава през Балканите, най-вероятно се свързва с град Филипи там където е намерен един надпис, свързан също с българската история, но той е оставен векове по-късно. Това пътуване на тези личности, несъмнено, е и първата поява на християнството по а, днешните български земи. За евангелист Лука се смята, че е от гръцки происход, макар и това да е предмет на дискусии, възможно е да е от смесено семейство, но при всички случаи той познава отлично елинистическата гръцка култура. И можем да кажем с неговото появяване тук и с появяването на Павел, който е също много еродирана личност, започва историята на християнството по българските земи. Това обаче не означава автоматично, че в днешна България са се появили тогава християнски общини. Това означава просто, че имало християни, че имало проповедници, имало е хора, които са били привърженици на Христовото учение. Първия тук е сигурен белег за налагане на християнство, за големи християнски общини, е свързан с една личност, която наскоро нашумя отново в нашето общество. Това е Потит Сърдакийски, който смята, че е роден около 145 г. след Христа и за който в неговите жития се дават сведения, че е попаднал в една християнска среда, т.е. в Сърдика вече има християнска община по това време. Неговия баща носи името Илия, което кара редица да, изследователи да смятат, че неговите родители на свети Потит, Сърдакийски, не са били християни. Възможно е да са били местни евреи, които пристигат тук от голямото разпръскване по времето на бунта на Бар Кохба, когато император Адриан след това принуждава хиляди евреи да напуснат земята на Израел. Но при всички случаи свети Потит е роден в Сердика и приема вярата още като дете по влияние на масирано присъствие тук на християни в Сердика, която по това време е важен град, разположен на един от основните пътища в Римската империя. Мощи на Свети Потит бяха подарени от папа Франциск на блаженно ни патриарх Неофит и се съхраняват в храма Света София премъдрост Божия, който без съмнение е един от най-старите храмове на Балканите и въобще в Източна Европа, който продължава да действа и до днес. Именно под храма под днешния храм, който е построен в епохата на Юстиниан Велик, има следи от няколко други храма, а най-отдолу под първия храм, датиран условно в 311 година, във връзка с едикта на галерии за толерантността, под него е открит един обект, който се интерпретира от получвателите, от редица на наши колеги, като а, Мартирион. Това е място за полагане на останките на виден християнски мъченик на светец. Възможно е това да е първоначалното погребение на свети потит, ние не можем да кажем със сигурност. Но при всички случаи в този мартирион, особено голям и представителен, възможно е да са събирали първите християни в Сердика, като това е ставало тайно поради конфликта на християнството с римската власт, който е продължил няколко века и който е завършил едва в 311 година с едикта на галерии. Така че ранна християнска община в Сердика е имало, възможно е такива да е имало и на други места, но а, това не променя факта, че до времето на Константин Велики а, нашите земи си остават преимуществено езическа територия с много силно присъствие на старите езически култове, които оцеляват векове след Константин под една или друга форма, до степен в която дори в съвременната българска народна традиция съществува традиция езически елементи. Когато Галери постановява едикта на толерантността, за първи път в а, историята на Римската империя, на християните им става възможно съвършено легално да се събират и да провеждат своите служби, своите литургии и да изграждат храмове. До тогава е имало храмове, но те са били на различни по-тайни, по-прибрани места. Например, в частни домове богати християни са организирали в своите къщи молитвените сборове. Тайно на гробищата, например, където след това се изграждат храмове, е възможно също да е има срещи на християнските общини. При всички случаи говорим за криптохристиянство. Това е християнство, което се крие от обществото, от властта и което, например, в Рим издълбава огромни катакомби под града, където да се събират християните, където да се полагат телата на покойниците. А, но след едикта на Галеги, особено много след едикта на Константин Велики, миланския едикт, който копира този на Галеги, започва едно масово строителство на храмове. Само век след Константин християнството от допустима законна религия а, скоро след това става единствената официална религия на Римската империя. Той .е. започва една мощна, тотална християнизация на населението, която някъде минава по-гладко, другаде минава с сатресения, но по всички случаи българските земи, намиращи се много близо и под силното въздействие на столицата на източната Римска империя Константинопол, са предмет на... Голямо внимание от страна на властта, която изгражда цяла система от храмове, като в най-големите градове, като Сердика, например, това са императорски базилики с огромни размери. Тук, например, има императорска базилика, която най-вероятно е достигала размери от порядъка на 100 метра, заедно с пространството, което е отвеждало в същинския храм. Така че базиликите, които се получват ранно са свързани с големите усилия на империята в онази епоха да изгради система от храмове, създадени са епископии, Назначени са клирици, така че християнството в епохата на Константин и двата века след това постепенно завладява духовното пространство на Балканите и другите територии на Римската империя. Действително, в последните години палеогенетичните изследвания отбелязаха съществен напредък, технологиите се подобиха чувствително и стана възможно събирането на образци от древни некрополи, в това число и от обекти като Варненския халколитен некропол. Благодарение на работата на видни български получватели като академик Васил Николов, който е водещ специалист по Провадия Солниците, това е свързан с Варна с Халколитния обект. Ние знаем, че неолитната цивилизация е процъфтявала по нашите земи. Неолитната цивилизация идва в готов вид на Балканите, от Близкия изток, но тук тя отбелязва голямо развитие, променя се, развива се, допълва се, надгражда се, като се смята, например, че Провадия Солниците е първото укрепено селище в Европа, именно заради особените обстоятелства, при които се развива част от неолитното общество тук на Балканите. Оригиналната прародина на неолитните хора е поречието на рехите Тигър и Ефрат, където е изобратено забеледието и където започва всъщност първата цивилизация. Обекти като Гюбекли Тепе, още 11-то хилядолетие преди Христа, всъщност ни показват появата на първите по-системно организирани религиозни практики с храмово строителство, с изграждане на свещени места, с елементи на архитектурно развитие. Така че тук на Балканите всъщност неолитната цивилизация пристига доста зрява, започва да се развива, започва да се надгражда и преминава в една много интересна фаза, именно фазата с обработка на метали, която се обозначава в науката като халколит или енеолит. Какво се случва всъщност в днешна северна България? Тази могъща култура попада в контакт с друга една култура, която се развива на територията на Днешна Украина и в територията северно от Кавказските планини. Това е културата Ямна. 98% от населението на Европа днес са преки потомци на. Сме преки потомци на културата Ямна. Това е всъщност културата на най-древните протоиндоевропейци, която е една доста агресивна култура. И най-вероятно това е наложило изграждането на огромни кръпсни стени на провадия Солниците. Един обект, който е бил предмет на нездравословен в кавички интерес от а, съседите, т.е. на набези, на, на нападения, при всички случаи са направени някои, макар и частични поручвания на геномния профил на лицата погребани в а, Варненския халколитен некопол, които очевидно са свързани с провадия солниците и може би са господарите на провадия солниците, тъй като са много богати погребения с злато, което вече се обработва първото обработено злато, се смята, че е именно на Балканите, в днешните български земи, благодарение на лесния достъп до златни руди, но по всички случаи това, което можем да кажем е, че това, което данните показват са връзки с древните близкоисточни общности, говорим за геномни а, връзки. Женското ДНК, по-специално женските линии, по са асоциирани с женското население, имат някои особености, които ги отличават от мъжките линии, а една от тях е, че женското ДНК мутира много по-бавно от мъжкото. Много е трудно да се обясни на разбираем разговорен език за какво става въпрос, но да кажем, че благодарение на напредъка на геномното знание, още в края на 80-те години е формулирана една широко приемана днес теория, че всички жени днес на света, всички хора можем да бъдем проследени до една личност, наречена митохондриалната Ева. Тази митохондриална Ева, според най-последни и анализи, Посредством няколко метода, за които ще стане въпрос, е живяла преди 150 000 години в Африка. Всички днешни жени са потомци на митохондриалната ева. Около 100 000 години до 80 000 години преди Христа, тези най-древни хуминиди, много организирани малки групи, напускат Африка и започват да се разселват по света. Всички днешни хора сме потомци на тези преселници от Африка. И всъщност, само за 100 000 години се появяват всички тези различия, които ние днес наблюдаваме по целия свят, както физиологични, така в последствие културни различия. Населението, което виждаме в Варна, в Провадия Солниците, са потомци на хората от Тигър и Ефрат. Но връщайки към въпроса за женските линии, те са много консервативни и устойчиви на промени. Например, някои наблюдения върху женския геном, върху митохондриалните линии на жените, показват, че само около 10 пъти се е променила линията на тази а, древна Ева, живела преди 150 000 години, майката на цялото човечество. Тоест, а, часовника при жените, генетичният часовник на промените, тиктака много по-бавно, много по-устойчиво работи и техния генетичен модел, което води до малко промени. И, например, има женски хапогрупни типове, които а, се променят само веднъж на 5000 години, дори по-голяма е отрязъка, което води до това, че всъщност тези женски линии не са особено интересни за нас, учените, които се занимаваме с формиране на древни общности, защото жените си остават простичко казано същите в продължение на хилядолетия. Тоест там няма тези промени, които ги има при мъжката хромозома. Знаете, хикс игре хромозомата. Това са едни знания, които в 8-9 и 10 клас гимназиите се учат. Мъжката генетична линия е много по-податлива на промени. Възможно е дори в рамките на 100 години да настъпят такива уникални мутации, които да доведат до изменения на мъжката линия. Именно затова тя е много по-полезна за науката, за изучаване на промените. Но при всички случаи, да, категорично е вярно, че макар и ограничено, днес имаме сред нас хора, които са потомци в една или друга степен на най-старото население на Балканите. Колко точно са те, колко е силен неолитния сигнал е предмет на изучаване, на дискусия. Едно получване от 2021 година, много авторитетно с. Десетки учени от различни университети, включително и с много учени от Балканите, установи, че в южните части на Балканите, около 10% от геномния сигнал трябва да се асоциира с древните общности, тук заговорим за неолитната цивилизация, докато на Север, включително и в съвременна България, този процент пада чувствително до около 2%. Но това, което можем да кажем категорично, е, че, например, мъжката линия на най-богатото погребение в Варненския холколита Некопол няма днес преки наследници. Има различни обяснения защо се получава този феномен, защо жените от културата Варна оцеляват, имат макар и ограничено връзка с съвременните популации, докато мъжките линии изчезват. За съжаление, обикновено обясненията се въртят около едни безкрайни конфликти, едни войни. Те са били нещо обичайно за онази епоха. Възможно е в конфликти с ямна, с ямна култура, която живее в, в съществува в днешна Украина. Възможно е културата Варна да е била в постоянни конфликти и това да е довело до унищожаване на мъжката част от населението. Това е много вероятен сценарий, който се повтаря отново и отново в човешката история. Също така има теории, макар че това се разбира се спекулации, тъй като няма конкретни данни, че Ямна е отвличала жени, т.е. че хората от Ямна са харесвали жените на култура Варна и съвсем целенасочно са организирали походи, за да ги отвлекат. Знаете, че дори в българския фолклор съществуват такива мотиви за отвличане на българ от друго село. В древността това се е практикувало в много широки мащаби, има редица наблюдения за подобни практики. Така че каквото и да е било обяснението, в един момент култура варна е унищожена, тя престава да съществува, част от женските линии на култура варна оцеляват и макар и в много ограничен мащаб, тези хора днес имат следа в генетичното наследство на Балканите. Етносът е функция на човешкия ум. Ако е ново африканско дете, като бебе попадне в ръцете на българско семейство, то ще бъде чист българин, когато порасне и има своето самосъзнание за това кой е, на какъв език говори, ще говори на български език, ще живее в Република България, ще има български паспорт. В този смисъл, ние археолозите, когато става дума за изследване на етноса, на неговите промени в миналото, които са големи, тъй като живота е една безкрайна промяна и всеки етнос се променя, Смесва, контактува надгражда. Ние винаги сме много внимателни, когато става дума за получване на етносите в миналото. Етносите се изявяват посредством няколко основни форми на културата. Най-важното от които е езика. Но разбира се, има и други форми. Например, в световната наука са много почитани, харесвани, уважавани надписи, като нашите каменни надписи, в които се съобщава за етническото положение в дадено общество, например, надписите на нашите съдновековни владетели, които съобщават за това, че многото българи си имат господар, имат си държава, господаря на българите, е една фигура, която е изявила себе си именно в това си качество. Така че, когато говорим за етноси, има най-важни свидетелства, които са свидетелствата от първа ръка. Т.е. когато един народ, един човек пряко заяви какъв е неговия етнически происход. Той какво самосъзнание има. Тъй като самосъзнанието се долавя изключително трудно. В а, средновековието българите имат много ясно мислене за себе си, като за българи. Това е категорично установено в безбой паметници. И това най-вероятно се дължи на факта, че когато се появяват тук на Балканите, в петия век сигурно присъствие има вече, те вече са формирали своята етническа общност от доста време. Т.е. българите идват на Балканите с доста ясно формирано етносъзнание. Разбира се, този етнос се променя, затова в науката е въведен термина прабългари, защото в последствие, заселвайки са тук, завладявайки стари римски провинции, българите се смесват с славяните и с завареното местно население. Но при всички случаи се запазва много подчертано българското етническо самосъзнание. Т.е. каквито и местни хора да е имало, те не успяват да предадат своето Местно етническо самосъзнание на мнозинството. Напротив, това пристигнало мнозинство от българи, налага своя етнически етикет. Това е най-важното нещо, че всъщност етническият етикет българи се появява за първи път тук, при нас в а, пети век сигурно. Дълго време се смяташе, че става дума за един паметник от 354 година, но беше доказано категорично, че този препис е доста късен и че всъщност преди. А, пети век император Зенон и събития, които се свързват с конфликта с готите, нямаме сигурно българско присъствие тук на Балканите. В наши дни са широко популярни различни, да го наречем, популярни митове, заблуди. Например, по света има милиони хора, които вярват, че земята е плоска. Други хора вярват, че знаете, извънземните ни посещават, даже са сред нас, че има рептили, които така се престорват на хора, в съвременното кино, Холивуд, успя да роди много такива а, митове. А, тези митове обаче не са нещо ново за човечеството. Не научното мислене е много присъщо на човешката култура. От най-дълбока древност хората създават подобни митове и легенди. Например, при нас в футбола роди един такъв а, популярен мит, който отново и отново се проявява в човешката култура, че Господ е българин. Знаете, един коментатор го каза, защото успя един наш именит играч да вкара един забележителен гол. Но това не прави Господ Българин. Господ няма етнос. А, той е над тези неща, над тези категории. Въпреки това в историята много племена си представят божеството по свой образ и подобие. Такова мислене не е присъщо на човека от най-дълбока древност. Много народи са родили легендата, че те са най-важните, най-главните, първите, основните. Желанието да си първи е дълбоко вкоренено във всеки човек. Не случайно в римското право, например, е формулирано от най-дълбока древност, че първият е по време е първи по право. И тази парадигма, тя има измерения далеч отвъд правото. Тя е парадигма с измерения във всяка област на живота. В този смисъл на балканските славяни още през 17-18 век им се ражда голямото и силно желание да са първите хора. И всъщност един хрватски епископ, вдъхновител на Паиси и Мавро Рубини, ражда тази легенда, че славяните са първите хора на Балканите, че са най-древното население на Европа, въобще започва да се формира така наречения илиризъм. Това е едно мислене, че всъщност първите хора на Балканите и въобще първите хора са славяните. Това е нормално, това е разбираемо тъй като Мавро Рубини в зората на раждането на национализма иска да породи тези вярвания, които да обслужат по-добре неговата идея за славянска нация, за славянски етноси, за славянски държави. Това е неговата мисия. Той вярва дълбоко и е убедено в тези неща. Също но ние знаем категорично, че пародината на славяните е в днешна Польша, в Прибалтика, генетичните доказателства категорично свързват славяните с балтийските зони намерени са вече безбои доказателства, че именно там се пораждат най-древните славяни и в последствие в рамките на различни трансформации в Южна Польша се формира една келтославянска култура, наречена Пшеворска, и от нея започват големите славянски разпръсквания, както и от други, разбира се, сродни култури, големите славянски разпръсквания из Източна Европа. Право, родината на славяните, несъмнено е в Източна Европа, но те пристигат на Балканите едва в края на 5-ти началото на 6-ти век по Дунав и започват да се заселват едва от средата на 6 век южно от реката, като те заварват едно местно население с много смесен характер. Без съмнение, част от това местно население са руманизираните траки. Траките от своя страна са пришелци, те пристигат в Бонзовата епоха. Траките пристигат от също днешна Украина. Те са, вероятно, резултат на сложни процеси на миграции в района на Черно море, но при всички случаи те са завоеватели. Които пристигат носейки една специфична култура, свързана с колесници, с коня като средство за водене на война, с специфични соларни култове, вярата в Слънцето като върховно божество. Така че траките са едни завоеватели, които завладяват местно население, унищожават част от него и се смесват с оцелялата част от населението и формират всъщност историческите траки, които стават известни на древните автори, които са описани в редица съчинения, които се използват и до днес от науката. Така че траките са индоевропейци, както и съвременните българи, просто формирали се при по-различни условия, отколкото славяните, отколкото самите българи и участващи тук вече в едни много сложни процеси на смесване, които се осъществяват именно на Балканите. Като кръстопът на Европа, като контактна зона с Азия, с Африка, тук Средиземноморието насочва различни народи в различни периоди. Знаете, че през Балканите преминават много и значими миграции, в това число готска миграция, келтска миграция, вероятно в древността още много такива етапи, за които ние знаем сравнително малко. Но при всички случаи следите от тези промени по един или по друг начин присъстват в археологията на Балканите и в нашия сложен геномен профил. Но решаващата роля имат българите, които пристигат тук от днешна Украина и при Кавказието, както и големите славянски общности, които се заселват тук в 6 и 7 век. Разбира се, местното население, макар и руманизирано, също участва под една или друга форма, основно смесвайки с славяните. Това е безспорно доказано по генетични наблюдения върху генома на различни образци от некополи от ранното и разбира се на съвременните българи. Благодарим ви за въпросите и се надяваме този разговор да е бил полезен и интересен за вас.